Хора, днес ще играем Battlefield. Това е втория клип за днес на Battlefield. Така и ще продължавам с клиповете. Добре, играеш ли? Сега. Добре, аз ще се упражнявам, докато тя... Чакай, аз гледам от камерите ни. Добре. Не стана. За малко. В миналия клип. Добре, ще се упражнявам, докато не направя поне една точка. О, миск! Айде, идвай. Не ти ще имам с ти се. Чакай, слагам музика на... Какво ли сте това? Хайде. На какво слагаш клип? На музика на клипа слагам. Ама която си искаш ли? Да. Добре. От другото приложение ли? Там баща си говориш и ти говориш, там говориш и си говориш. Добре, айде, почваш ли? Добре. Първо път не става. Да има още вода. Да се почистиш. И така хора, измерихме колко трябва вода. Чакай да я съм. What the fuck? Много Толкова трябва, толкова трябва. Както и да е, давай. Какво се случи с толкова вода? Чакай. Може да реванш? Да, изпи. Чакай. Сега. Давай, мой ред сега. Може, след си поисках реванш. То отнеси чай. Човек се опитам от тук. За малко. Я се пробвайте оттам. Няма да го направиш. Ще ми щупи стаята само. Ще ми щупи стаята. Даже се загледах на други. Ако не знаете, вижте какво има. С това и това. Има някой човек. Аре бе. What the fuck, ти зарядвам попрече. И малко подхлъскване. Аз пак се пробвам от тук. Аре бе. Забуди с капачката. Ще играеш ли? Да. О май гад! Ти никога няма да успееш. Дано да успея. Ти направи 11 точка. 11? Да. В миналия клип, да. Направих 11 точка, пък тя само една. Или май 0. Никога не успея. Аз да. Мага. Удача.
Чой стикат? От тук ще съм кон. И аз съм да пивам. Давай. Нищо не направи. Браво на мен. Ами, аз се пробвам оттам. Всъщност. В интерес. Ще правим, не се тук падна. Чакайте. Добре. Хора, видяхте ли? Залежа се и пак падна. И гади нещото. Не от тук, бе. Добре, просто хвърляй. Реално разбират дали ще остане. Не. Абе, ти не се броеше. Втора точка. Аре, бе! О, мага! Добре, че имам предпазител отзаде да ми подскаже. Когато падне да ми подскаже с телефона. What the fuck? Иди като мен го заби. Чакай, тук ще правя. Да, бе, Искам кой да малко ще... реванш, искам да малко Добре. реванш. Да, бе, кой ще успее от тука? Първо ниво да речем. Те първо ниво, после отиваме към второ ниво. Не! И на мен човек, задържаме се така и после пак падна. What the fuck? Как ми паднат? Хора! Падна и се изправи. О, човек! Ти за повторение, бе! Да, направо да го повторим пак и така падна и се изправи. О, мага! За първи път! За първи път добре се справяш. Между другото и в моя канал ще има такова нещо. Айде стигаме! Когато го такова искам да го приближа, не веднага да го взимаш. Умнице. Айде дай хвърляй. Хвърляй, че ще направи. Ти снимаш ли? Не. Сера. Какво ще направя? Айде, бе, ще да стане. О май гаш, мен! О май гад. Направо паднете. Но той направо, не аз не знам, голям чудо. О, падна настрани. Това е голямо чудо. Какво е това нещо? Виждате го. И той ще направи. Добре. Запомни, тя добре се постара така да го направи на капачка, ще е доста добре. Даже и по-добре от мене. Чакай, тук отидем. Как се случи? Аз малко с лявата ръка, ако успея въобще. Аз трябва да успя с лявата ръка. Аз не мога с дясната поставя с лявата. Чакай малко, преобърнах камерата. Човек, аз се разконцентрирах. О май гаш! Как става, бе? Кой? Отваряйте. Кой? Я не се... Те даже не са отворили портата, че да влязат гостите. О май Ти гаш! май за...
да купя подарък за това. За кое? За утре за рождение. Добре, какъв? Блузка. Добре. И дънки. Айде. Най-смотаният подарък са блузите и дрехите и те книгите. Книгите са на... О! What the fuck е моето бам? И така, значи, чакай, пак се удари, нали като преди малко така се удари, пак се вдигне. Добре. Между другото имам приложение, което забавя на бана и къде на това ще трябва да се помня. Изтрихва. Дай. Добре. Ти трябва да се забила. Рая, добре, последен аз път хвърлям и... Това се снимам. Добре, дай. Ти си последен път и после аз. Дай. Сега да шпионираме. Не бе, стигаме. А просто хвърляме. Виж как се прави. Ей, лекичко трябва. Просто да направи хубаво. Добре, хайде да шпионираме празник. Окей, колко минути минаха? 11. Да стана спрем. Чакай. Чакай. Къде съм? Да имам волята да наскоча себе си. Да се доверявам на технологиите. Да съм сигурен, че всичко е под мой контрол. Хора, няма го. Да направим. Хора, това беше от този клип. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, вдигнете палец нагоре и бай-бай!